Айде, Марти, ти си моето момче. Айде, коте. Проектант. Е, как? Айде, чикато. Чай. Чеш, че загледах осмиците и изобщо не видях. Ако някъде това го направи за време, си загинал, знаеш. Знаеш колко ме интересува? Аз не го на време. Плюс това ти преди малко си чул на работа. Естествено. Да, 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 мате, че покажи какъв си ми работен. Твори! Гюзеле. Трябва да си упорито тъпо живото. Като знаеш. Колко човека му трябва да мърде да му помагат? 4 има. На фоторепортера да го натичим целия. Идея така, че това ще бъде качено на Фейсбук, глупак. Нека да бъде качено. Идея да псуваш, да има цензора, разбрали, мана фуджия. Чули? Ти все знае, не знае флейтист. Манафите да ти го качат. Мък, че се вече това са възнесли. Да те благословат. Естествено, това докато свършиш толкова ще мине време. Александър Манафов, фоторепортер. Какво по-че си говори? Чак. Абе, не, не, чайте, мънтра, мърна да си подлагам. Не, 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 треперят. И какво е, като треперят? Нередово. Е, били ме изпишкал тогава. Да, били ме изпишкал. Удари ме на кива. Ти до сега се прави ли ги утре? Ей, колега, защото те мога да ги изпишкаш вече, Марти, ще стане човек от тебе, да знаеш. Ще стане човек от тези, що ги изпишкаш вече. Нямат макетежа, но още иначе Сайко Парицето, това му е само играта, обаче няма такъв. При нас няма. Няма цецо, по чекмеджетото. Там може би, мислите хората.